Здравейте, аз съм Пипа 202 и днес ще снимаме Minecraft оцеляване част трета. Ето къщата, вънка направих още едно така дворче и ми там полезно за водата. И също това намерих едно село ето там напред, грабих го и дех моркове такива работи, ето този чест, всичко намерих. Така, сега искам да се направя само една матичка да си сея морковите и кажем картофите. Ако да подкопаме или да излезем вън, да ви покажа селото. Хайде да ви покажа селото, само да взема малко храна с мене. Човека бая бързо го нямам. И вънка имаше бая зомбита. Идвам се търа къщата след селото, само и пак да се изгубя. Да, може да стане така. Да, само напред, да не се изгубя пък само назад да. Така ето го селото. И да, това тук е селото, граби го, ставите малко житове така е. Ето работата, тя е земя. Так, сега иска малко да пускате да покопаме, така че това ще е последен епизод на оцеляването. Аз така че други клипове. Да, нека ако ще мога да реши какво да направим. Горе етаж на къщата, какво да направим, аз не знам. Мога пак да снимам клипове как стана, как съм направил къщата през това изминалото време. Не знам още. Да си направя и стълбата. Ето е тук. Чакайте само докато форми ще запази малко Пипа. Здравейте, вижте сега какво направих за време. Свърших стълбичката, малко е, само се свършва това пак взима време. И да не си губя времето. Казвам ви, само 10 минути може да снима клип. Така. Няма да ми успее времето 10 минути да завърша този горния етаж. Но ще го покажа след известно време. Така че някакъв клип. Как се е получил. Да. Дълъг нападна. Ще ми остане малко време да го направя. Дано.
това къщата. Може би трябваше в стъкла, ще ги сложа. Нека първо стъклата ще сложа. Така да набите първо стъкла. Така ще стигнат. Така сега стъклата слагам. Ще предвида пипа докато слагам стъклата. Не можа да сложа по това време стъклата. Ще сложа за видео. Така сега да направим покрива, докато зобите няма са дойдели. Мога да малки имат. Такива зъбите, които не взимат и мечовете, тия айтеми. По един цел могат. Мисля, че това беше за днеска. И влизане, абонирайте се, ще ви покажа как е станала тази стая. Само това ще ви кажа.